Какъв според вас е най-добрият имот за инвестиция? Най-добрият имот за инвестиция, според мен, е най-евтиният имот. При нас във Варна предимно търсят двустайни, едностайни апартаменти с близо до морето, където могат да отдават за нощувки. Какъв съвет бихте могли да дадете на хората, които постоянно се колебаят дали сега е момента да закупят ново жилище или не? Когато ме питат кога е най-удачният момент да инвестираш в имот, аз винаги казвам, че сега е най-подходящия момент да купиш имот, защото не можем да предвидим какво ще се случи с пазара и има много хора, които чакат с годините да намерят по-добрата сделка, а те цените само растат. Как постъпвате, когато имот дълго време не се продава? Сядам внимателно, правя анализ да видя колко време е стоял на пазара, как се е държал на пазара и как се е рекламирал. Готвям някакъв анализ, сядам, изговарям с продавача стратегии за по-нататъчната продажба на имота и така продължаваме продажбата или намаляме цената, или му правим някакво по-хубаво представяне. След влизане на България в еврозоната, според вас има ли повече колебливост на хората за покупка на имот? Ами да, усеща се едно леко забавяне на купувачите специално, но аз мисля, че това е напълно един естествен етап от пазара, така че скоро мисля, че всичко се нормализира както си беше преди. Zimoti.com – порталът за имоти.